Здравейте, приятели! Аз съм Лучия и отново съм на Витоша 120. Но не за да ви презентирам някои от новите продукти на Health Store, а за да задам няколко много интересни въпроса на нашия консултант Виктория Василева. Те ще бъдат свързани с много актуална за всички дами тема, а именно за или против приемът на протеини. Ето я и Вики. Вики, здравей! Здравей! Както споменах преди малко, днес ще задам интересни въпроси на Вики, свързани с това, трябва ли жените да пият протеини или не трябва. Вики, първият ми въпрос е как решихме с теб да направим това интервю, от какво беше провокирано то? Ами като консултант в магазина на Витошка много често срещам жени, които се плашат от протеините и честно казано си мислят, че ще направят много големи мускули, че ще заприличат на мъже или че ще надебелеят просто от тях. Тази концепция е разпространена и в интернет, тази заблуда по-скоро бих казала, тъй като протеините далеч не са вещества, които ще ви накарат да надебелеете, напротив, те дори ускоряват метаболизма, изграждат тялото, помагат му да се възстановява и дори са страшно необходими след всяка тежка тренировка, за да могат да ни възстановят, да оправят микрощетите, които сме направили и след това по-бързо да мине и мускулната треска и проблеми, които евентуално биха се зародили като контузии от лошо възстановяване. Тоест ти твърдиш, че освен че протеините не са вредни за жените, те дори напротив са необходими. Да, определено, при всички положения. Аз лично дори след всяка тренировка задължително пия протеинов шейк. Да не говорим, че както всички знаете, жените обичаме да си хапваме сладко. Повечето шейкове са вкусени, имате вкусове шоколад, бисквитки, какво ли не. И когато ви се хапва нещо сладко вместо един шоколад милка или вафла, може да си направите шейк с кисело мляко или шейк с тъчно масло дори и да се получи един много здравословен и вписващ се в диетата десерт. Добре, Вики, следващият ми въпрос е как да изберем най-подходящия протеин за нас и съответно какви изобщо са типовете протеини. Аз много добре знам, че има стотици марки, различни видове протеини с различно съдържание, но за нашите дами те са просто едни пудри в кутии. Да. Разкажи ни малко повече за тях. Ако трябва да бъда честна, на първо място, марките не са определящи, те не са толкова важни. Особено за една жена, най-важно е протеина да е по-скоро чист, нисковъглехидратен и без захар. Такива са най-често изолатите и хидролизатите, които са суроватъчни протеини. Освен това, като суроватка ще намерите основния концентрат. Той обаче често съдържа малко повече захар или въглехидрати, което го прави по-малко подходящ. Малко по-тежък е, с по-плътна текстура и по-скоро го препоръчвам за господата, отколкото за дамите. Това са все млечни протеини, нали така? Точно така. Суроватките са на млечна основа. Освен суроватъчни ще намерите казеин, който е по-познат и като нощен протеин, тъй като има много дълго освобождаване. Телешки протеин. Съответно имате и растителни варианти, които в последно време забелязвам, че са доста популярни. Особено сред дамите, които се интересуват от биохрани. Едно нещо има обаче в тях като уловка и то е, че всъщност са много по-трудно усвоими, по-бедни са на аминокиселини и не са толкова полезни. Следващият ми въпрос към Вики е: Вики, ти кой от тези типове протеини препоръчваш на дамите и има ли значение какви са техните цели? Да покачат килограми, да свалят килограми, да задържат теглото си? При всички положения бих препоръчала най-вече суроватъчен изолат или хидролизат. Причината е, че това са протеините, които са с най-богат аминокиселинен профил. Т.е. те възстановяват най-добре, захранват тялото най-добре. Дори като едно доказателство за така хубавата им хранителна стойност е, че много бременни жени, знаете при тях какъв е контрол и какви са фанатици и с право, те винаги залагат на такива протеини, макар и по-изчистени от към вкусове дори. Тъй, че това определено е най-добрият вариант. Те обикновено нямат захар, която да попречи на свалянето на килограми. Имат по-висок процент протеин, което пък помага и за изграждането на маса. Тъй, че те са подходящи във всеки случай. Добре, задължително ли една жена трябва да тренира, за да пие протеин или може да го пие без да тренира, просто защото е вкусен? Може да го пие и без да тренира, като определено бих препоръчала в такъв случай дозите да са по-малко на ден, 1 до 2,
Хубаво е една доза да се приема сутрин веднага след ставане, като това помага за запазване на мускулната маса, да спре мускулния разпад, който се случва през нощта, тъй като много дълго време гладуваме, когато спим. Другата причина е, разбира се, че протеина така или иначе забързва метаболизма. Той е малко по-сложен за организма да го разгради и гори малко повече калории, дори докато го разгражда. Тъй, че протеина е подходящ за всяка диета, без значение дали жената спортува или не. Винаги може да приема. Добре, следващия ми въпрос е, ти каза, че протеините са много вкусни. Аз съм абсолютно съгласна. Колко дози протеин можем да приемаме, защото ако питаш мен, аз мога да изпия сигурно и 10 дози днес. Особено когато съм на диета, когато не се храня разнообразно, разбира се, не мога да си позволявам сладки десерти, но всъщност протеините имат калории в себе си, защото те все пак са някаква заместително храненето. Така ли е? Точно така, не трябва хич да прекаляваме с дозите протеин. Срещала съм дами, които заместват голяма част от храненията си на ден с доза протеин, което не е никак добра идея. Първо, то е наистина храна обаче е течна храна, която много по-лесно се усвоява, не изисква от тялото да произвежда толкова ензими и така нарушава всъщност функциите на своя организъм. Храносмилателната система спира да работи както трябва да работи, така че е лоша идея да се заместват всички хранения с протеин задължително, без значение на каква диета сме. Не трябва да се прекалява. Според мен до 3 дози, максимум 4 е приемливо. Вече над това имайте предвид, че всяка доза протеин все пак съдържа между 100-150 калории в зависимост от типа протеин, което може без да усетите и така да напълни с по-висок калориен прием деня ви. И да се чудите всъщност какво става и защо от протеина се пълнее. Всъщност може да се напълня от протеина, ако се прекалява с него. Да, всъщност не се пълне от протеина, а от количеството. Точно така. Както и с всичко друго, количеството винаги е много важно. Освен това, ако приемаме прекалено голямо количество протеин и тялото не може да го употреби, да кажем ако не тренираме и пие много протеин, тялото го връща директно в глюкоза, т.е. става захар. Добре, следващия ми въпрос е, как трябва да се приема протеина? С мляко, с вода, по някакъв друг начин. Ние и тук сме правили протеинови шейкове с най-различни съставки вътре. Кое според тебе е най-подходящо? Вече зависи дали искаме да заместим хранене или да го използваме по предназначение, така да се каже. Моят съвет е, когато пиете протеин сутрин, да се пие с вода и чист. Същото важи и за след тренировка. След тренировка може да добавите бърз въглехидрат. Било то нещо сладко в малко количество, разбира се, или плод. Банан е много добър вариант. Отново с вода. За да може максимално бързо да се усвои този протеин, тъй като ако го приемаме с мляко, то забавя усвояването. По всяко друго време на деня, ако замествате хранене особено, е хубаво дори да добавите нещо друго към протеина. Може да бъде прясно или кисело мляко. Може да бъдат сурови ядки, което прави страхотна комбинация дори. Може да бъде фъстъчно масло, отново някой плод и става наистина по-пълноценно хранене. Ако нямате протеинов шейк под ръка, тук вече идва в много голяма полза и протеиновия бар. Той си е вече готово хранене, няма какво да се комбинира с него, засища и има повече калории. Това ще да те попитам, тъй като протеиновите барове също са много често срещани по фитнес залите. Кое е по-подходящо? Протеиновия бар или протеиновия шейк? Всъщност каква е разликата между тях? Според мен винаги е по-добре да изберем протеиновия шейк, честно казано, тъй като в един протеинов бар, въпреки етикета, винаги се съдържа някакво количество захар, повече въглехидрати, което като цяло го прави подходящо за след тренировка, когато имаме нужда от тях, но все пак протеиновия шейк си е протеинов шейк. Усвоява се по-бързо, по-леки за стомаха. Няма как да не те попитам. Ти какви протеини използваш и разбира се, кога ги приемаш? Аз определено залагам на суроватката. Най-доволна съм от нея, най-доказани резултати ми показва. Използвам изолат и хидролизатор в период на чистене, най-вече когато свалям мазнини, защото е по-бързо усвоим и наистина няма никаква захар в нея. Задължително използвам една доза след тренировка, за да ме възстанови по-бързо. И понякога, но не винаги използвам една доза след събуждане, за да, ако не правя кардио на гладно, разбира се, за да може да спре катаболните процеси и да запазя мускул все пак.
Чудесно. Успяваш ли да ги вкараш някъде в другите си хранения? Тъй като ти до сега си ни показвала как приготвяш много най-различни протеинови десерти. Както ти спомена и както видяхте в предишните ми видеа, всъщност може да разнообразявате диетата си страшно много и сладкото изобщо да не ви липсва. Може да заместите почти всичко с протеинов вариант. Имате протеинови палачинки, сладолед, протеинов кекс дори може да си направите с овесени ядки, с плодове, стафиди. Има страшно много здравословни варианти и рецепти, така че винаги да разнообразявате и да не ви става скучно. А ти, Лучи, какво пиеш? Добър въпрос. Всъщност, аз не съм най-големия консуматор на протеинови шейкове. Всъщност залагам повече на аминокиселини. И то на БЦА, разпределената верига. Основната причина е, че те са с 0 калории. Да. И можеш да ги пиеш по цял ден. Освен това са доста освежаващи и са много бързо усвоими. Всъщност те са доста по-бързо усвоими протеини, затова аз ги предпочитам. В период на изгаряне на мазнини и така на сериозно сваляне на килограми, разбира се, калорийният прием, знаеш много добре, е много ограничен. Да. И честно казано предпочитам да си спестя тези примерно 100-150 калории от протеиновия шейк. Да. Ти обаче ядеш по 5 пъти на ден, ако не и 6 месо, риба и някакви други протеини все пак. О, да, аз хапвам доста протеин, но под формата на твърда храна, защото, както вече споменати, тя се разгражда така малко по-трудно от организма, по-трудно се усвоява и съответно те държи доста по-дълго време сит. Ако изпия една доза протеин с една краставица, най-вероятно след 1 час отново ще бъда умрела от глад. Максимум. Затова, да, предпочитам да изявам 150-200 грама пилешко филе, например. Да. И с това да подсигуря протеиновия си прием. Определено твоята диета обаче е много подходяща за такъв случай. Ако не сте като Лучи обаче и не хапвате по 5 пъти месо на ден, все пак е хубаво да вмъкнете някой друг шейк. Много хубаво впечатление ми направи това за аминокиселините. Интересно е, че забелязвам много дами, които са мои клиентки в магазина, споделят, че не успяват да изпиват голямо количество вода. Ние с теб пием около 3-4 до 5 литра на ден, което за много хора се струва страшно непосилно. Виждам, че един таван наблюдавам така при дамите около литър и половина, което е недостатъчно. Точно така. Аминокиселините всъщност са един страхотен вариант да си набавяте повече вода. Като си овкусявате водата с аминокиселини, които винаги са с много свежи, приятни плодови, цитрусови и други аромати, не ви омръзва толкова и се сещате по-често да се освежавате и да пиете все пак. Ако да кажем обичате фрешно портокал и си вземеш примерно БЦА портокал овкусено, няма да ти е хич не сладко да не пиеш цял ден, така че предполагам, че това ще помогне на много жени и хора като цяло да си набавят повече вода, която знаем, че е изключително важна за регенерацията на клетките, за правилното функциониране на тялото, на органите, на бъбреците и дори за подмладяване на кожата. Абсолютно съм съгласна с теб. Всъщност аз по този начин започнах да пия вода по време на тренировка, защото дълги години съм се занимавала с бокс. Там водата абсолютно се изключва през целите 2 часа тренировка. И когато започнах да се занимавам с фитнес, ми беше много трудно да започна да пия вода. Знаеш, трябва да се пие на тренировка силова поне 700 мл, литър вода, което за мен беше абсолютно непосилно. Но когато си сложвате една доза аминокиселини, те стават много по-приятни на вкус, много по-свежи и така успявах да изпия това голямо количество за мен. Определено. Вода и сега отново си ги добавям, може би около 2-3 литра от водата на ден си я изпивам с аминокиселини, защото и за мен, предполагам за теб, понякога е доста трудно. Да, определено. Да не говорим, че намалява ти умората, което доста помага така в един труден работен ден да го изкараш по-свеж. Това беше всичко от нас. Приятели на Health Store, скъпи дами, не се чудете, заповядайте в някои от нашите магазини и си изберете най-подходящия за вас протеин. Аз и Вики отиваме да си направим аминокиселини. Тя е един вкусен протеинов шейк.
И ще се видим следващия път, а вие задавайте своите въпроси в нашата Facebook страница, за да можем ние да ви отговорим.